Здравейте, потребители на Вибор 7, аз съм Драконида и искам да кажа че това е края на втори сезон от моето оцеляване. В трети сезон ще продължим с този мап. Той ще е може би другата седмица. Просто няма вече какво да правя. Пишете в коментарите какво да направя другия сезон. Защото нещата ми се изчерпаха, пък и няма какво да направиш човек. Просто е скучно. Това е съобщението. На края на този клип нямаме бонни, не бон. Направя бонни. Само за едно нещо. Ето. Следващия, за втори сезон. Това ще ни е новата къща. Ще направим някакси яка тъпа зайби. Дано ви е харесал първи сезон. Втори. На който не съм, който не му е харесал сезона, да отбелязва стъпо, който му е харесал, да отбелязва всяко. Очаквайте следващия сезон. Всичко ще е така, както ще го оставя. Нищо няма да правя. Оставям се тук. И в следващия сезон пак ще съм тук. И чао!